close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Чист дом, чист ум, чиста душа. Не съм изхвърлила чак толкова много неща, но пак се чувствам една идея по-леко и освободено, като направих това разчистване. Изхвърлих някои козметични работи, които не използвам. Направих две купчинки с дрехи, една за продаване с нещата, които все още стават за носене, но аз се хващам, че отдавна не съм носила. И една купчинка за даряване. Всичко е точно. Макар вече да е уикенда. Но видяхте как изглеждах на първи, защото какави реши, че заслужава да си направи фотосесия с хубавата ръчичка навън. Нали, за да има светкавица, съответно highlight action. И на първи беше с температура. Исках да ви покажа още няколко неща, за да бъде това видео наистина започване на новото десетилетие. И те са нещо, което първоначално ще ви се стори комерциално. Да започнем с това, че аз не си правя точно нови решения за годината, но вярвам в притегателната сила на вярата и вярвам, и това ще ви се стори странно, вярвам, че има такова нещо като съдба и неща, които са ти отредени да ти се случат. Независимо дали искаш или не искаш, има такива неща, които ще ти се случват, поред мен, поне така съм си го доказала аз. Има и такива неща, които толкова много искаме и толкова много влагаме към тях, че те се случват. Но не ме разбирайте погрешно. Не бих отдала това само на закона на привличането, защото нещата се случват само ако работиш към тях. Не просто да стоиш вкъщи и да си мечтаеш да ти се случи нещо хубаво, като онзи вид за еврей, на който чакал да спечели от тотото, обаче никога не пускал билетче. Да, исках да ви покажа, че това е моето късметче от баницата и от питката, защото имахме и питка на нова година, поради някаква причина. И какво правя аз? Всяка нова година си взимам късметчето и си го държа в портмонето и си го нося целогодишно със себе си. И смятам, че се сбъдва. Факт е, че наистина получаваме по 300 късметчета, защото ходим насякъде. На всякакви събирания и суфри, тук като сме по време на празниците. Но аз избирам късметчето, което ми се е паднало от нова година, от новогодишната първата баница. И вярвам в него. И ще ви кажа защо. И сега ще ми се смеете. Защото преди повече от 4 години
Михайла с много тежката любовна драма в живота си от новогодишната баница и от коледната също, тъй като на коледната питка, тъй като ние имаме късметчета вкъщи и на Коледа, ми се пада любов. Два пъти. И аз естествено не вярвам такива неща, но решавам, че ще си взема късметчето, защото аз вложих мисълта в него, че ще съм влюбена отново в живота. Защото знаете, че когато ви се случи нещо тегаво, понякога и губите желание за живот, колкото и депресиращо да е това и неправилният и зрелият избор, случва се. И така. Михайло обаче на края на годината срещна човек, с който не смяташе, че ще се задържи, дори... Той не обича да разказвам тази история, но не смяташе даже да започва връзка с него. Вече 4 години сме заедно и дори живеем заедно. Следващия път... следващата нова година и Коледа ми се паднаха два пъти пътешествия. И тази година отидахме в Тенерифе, заедно с Тодор, и през лятото отидахме в Америка. В смисъл, да ти се падне два пъти пътешествие, не е нещо, кой знае какво, защото наистина много често вече пътуваме в този свят, но ние отидахме на много далече от България и от Европа като цяло. Макар Тенерифе да се води в Европа, не е близичко. Така аз го смятам, че това ми се сбъдна. По-нататък какво ми се случи? Аз имах големи драми с намирането на работа. В смисъл, с не намирането, имах големи драми в главата си, като завършвах, защото се притеснявах, като всеки нормален човек, че няма да си уредя живота. Но ми се беше паднало, че ще намеря работа и аз си намерих работа в рамките на 2 дни, когато се преместихме в София. Миналата година ми се падна нова работа и това се случи миналата година. Тази ще ви кажа накрая, дали накрая на тази 2020 година, дали сме се сбъднали късметчетата. Та мисълта ми беше, че... Наистина, според мен, има някаква свръхестествена сила ли да го наречем? Не знам. Има нещо там. Искам да вярвам, че има нещо там, защото иначе ще чувствам все едно съм една точка в Вселената и просто съществувам. Много съм Хари Потър, знам. Много магии и работи. Това съм аз. Сега, да ви покажа всъщност това нещо, за което исках да ви кажа, че ще ви се стори комерциално. Това беше някаква овертюра. Ето ме мен по пижама и свитчер, защото все още съм малко болна. Това е огледалото на туалетката ми. Надявам се, съм го почистила достатъчно добре. Тук стоят моите... Опаля! Тук стоят диадемите за коса. Мисля, че на това е време да го разкарам вече. Не си спомням кой имаше на него място, но ще го намеря и ще го изкарам. И ето тук съм си закачила нещо като мотивационни листчета, които си бях направила. Защото, не знам, имах нужда, аз съм от тези хора, които обичат да си записват, имах нужда да си запиша неща, върху които да работя. Имам на други места други неща, които съм си записала, в които да работя, защото Бог ми е свидетел, че има работи в характера ми, които не са градивни. И така, нека да започнем с първото нещо. Да падат ушички без задръжки. Така, първо искам да ви кажа, че First Thing, Second Believe, Third Dream and Finally There е от Walt Disney. Знам, че не сте изненадани. Сега, това нещо го направих още в началото, като си направих канала и не се гордея с тази цел. Много е количествена. Искам да има повече качествени неща. Втората цел я направих не защото направих канала си, за да получавам козметика, а я написах, защото исках това нещо да бъде като драйвер, за да създавам качествено съдържание. Да ме кара да работя по-добре върху грим визите си, да речем. Да създавам неща, които са издържани и към които марките биха се обърнали. Това нещо се случи тази година, но няма значение. Baby steps. Job happiness. Беше ми много трудно да свикна да работя в България в екип, в който аз бях най-малкият човек. И как да ви го обясня по най-политкоректният начин. Навсякъде по целия свят има хора, които няма да се разбирате с тях. Не защото, примерно, те са нискоинтелигентни. Просто защото хората сме различни. Независимо дали сме на една възраст, независимо дали сме от един социален клас, защото аз вярвам в социалния клас,
Просто сме различни. Има хора, които няма да разбират вашето чувство за хумор или вие няма да разбирате тяхното чувство за хумор. Няма да имате нито един общ интерес. Единственото ви общо нещо ще бъде адресът на работното ви място. И това е много трудно, когато изведнъж попаднеш в фирма с 200 човека плюс в Open Space Office и... Аз просто се стръгълвах с това нещо в началото и затова си го поставих като цел. Исках да се да бъде нещо, което да си напомням, че моята личност не е длъжна да се харесва на другите хора и другите хора не са ми длъжни да ми се харесват на мен. И аз мога да съм щастлива на работното си място, без да търся разбиране от всеки един свой колега или да търся всеки един свой колега да ми допада на мен. А това, feeling cozy at home, беше защото заживях с Тодор за пръв път перманентно. Много отдавна не живея с родителите си, но е нещо коренно различно от това да живееш с квартиранти, да живееш с някой друг, да делите легло, да делите сметки, да делите хладилник по начина, по който делят една двойка, а не един съквартирант с... В смисъл, един дом с съквартиранти. И просто беше много странно и изпадаш в някакви битовизми с човека, с който живееш, без да го желаеш. Другата причина е, че това не е за гордост също, тъй като ние заживяхме заедно, когато се преместихме тук в България. Решението да живеем заедно не беше взето от нас двамата, чисто като следваща стъпка във връзката ни, а беше стечение на обстоятелствата. Един вид, ако го погледнете от този супер егоистичен ъгъл, аз бях принудена, с както и той, да живеем заедно. И понеже аз се фокусирах твърде много върху в този факт, че аз не съм взела сама решението и не съм израснала до този етап във връзката си, това много ми тежеше и си бях сложила за цел да се абстрахирам от този факт и да се фокусирам върху позитивните неща, да мисля, че нали, ние градим по този начин връзката си. Не всичко ще се случва, когато ти сметнеш, че си готов за него. Което е живота всъщност. Но да, аз съм control freak, както видите, според мен. Всеки ютубър е контрол фрик, защото... Да, това е съвсем друга тема. Следващото нещо. Винаги има някаква мотивационна фразичка тук. Тази цел отново беше на както предишната за цялостната колекция в PR, тъй като имах нужда нещо да ме драйва. Тъй като е много лесно да попаднете в дупка на липса на креативни идеи и просто да си кажете, ами аз нямам идея и сега няма да кача видео, нищо няма да се случи. Просто имах нужда нещо да ме вдъхновява, да създавам. Това, ако ме следите в Instagram, shameless plug на Instagram-ът ми, те сте видели, че аз не обичам да празнувам рождения си ден, поради ред причини. Няма да изпадам в още словоизлияния, но си бях поставила за цел тази година да си изкарам яко. Това се случи. Това също го постигнах, тъй като успях да създам своето първо анимирано видео. И тук бях заложила идеята, че искам да посетя Дубровник. Не се случи, тъй като докато бяхме в Черна гора, имаше страхотна буря. И просто нямаше смисъл да ходим в супер гам и дъждовно време в Дубровник, където и без това е убийствено скъпо и ако само ще ни вали, защо няма да се насладя на дестинацията, пък и нямаше да мога да ви покажа красиви кадри. Както се случи, докато бяхме в Будва, според мен, много красиво видео се беше случило. Но го залагам отново като успешна не цел дори, но да, разбирате какво искам да кажа, защото смятам, че Черногора си беше доста dream destination. Сама по себе си видях страхотни гледки, но следващата година ще има нещо малко по-различно от гледна точка на пътувания. Всъщност целите горе-долу са ми заформени в... Не искам да са цели, искам да са нещо като план за развитие. Планът за развитие по стъпки е заформен в главата ми и просто трябва да си довърша въпросното файлче. Всъщност, защо ги правя тези планови стъпки за развитие? Защото оставям един вид персонален отпечатък върху тоалетката си и в жилището и защото ми позволява всеки път, като го видя, било то тук или ако си го принтирам и за работния си офис, всеки път, като го видя, да си помисля нещо хубаво и да ми стане едно мило, защото това са неща, които аз знам, че ще ми се случат през следващата година и ми създават просто позитивна атмосфера. И като стана въпрос за позитивна атмосфера, искам да ви покажа финално нещо, което мисля, че
също би могло да ви помогне да се настроите на позитивна вълна за следващата година. Всъщност много тъжно ми стана, като видях адски много постове в Инстаграм за хора, които смятат, че 2019 е била най-ужасната им година или най-безличната им. И мъчно е, защото всяка година е супер вълнуваща, тъй като живеем в много вълнуващ свят. Да, случват се много тъжни неща, последно време особено, но е наша отговорност да намираме хубавото и в малките моменти. Защото наистина е много лесно да се пуснем по течението на рутинния живот, да ставаме сутрин, да ходим на работа, да се връщаме вечер, да тренираме, ако тренираме, да готвим и да си лягаме. И съответно нищо хубаво не ти се случва. Или ако ти се случва нещо хубаво, ти си го планирал и един вид вече си подготвен за него. Планирал си двете почивки през годината и това е. И е много лесно да попаднеш в дупката на живота е шит, аз живея еднообразно, случват ми се много малко яки неща, нямам приятели или приятелите ми са на майната си, примерно в моя случай. И какво свърших миналата година? Може би сте видели този буркан, докато ви развеждах по време на коледната си украса, може би не сте, но това е моят буркан позитивни неща. Както виждате, не съм била особено изпълнителна с неговото плъване. Идеята ми беше да купуваме двамата с Тодор, само че той изобщо не е такъв човек. Също така, идеята ми беше да го правя на края на всяка седмица, но както по-рано ви обясних, и моят живот е доста рутинен, и затова се задоволих да го правя на две седмици или един път на месец. Тук със сигурност няма 52 неща. Та, тук има събрани... Опа! Малки моменти от изминалите две седмици, които са били щастливи, позитивни, случило се нещо яко, случило се нещо, което си заслужава да не забравим и което е направило годината по-хубава. Например. Добре, това е много силно. Писани са на английски, но съм написала, че Тодор е инсталирал комарник на вратите и затова сме една идея по-малко недоспали в София. Някакви, не са и такива супер миниатюр неща. Е, се случва някакви големи сорта на предложиха ни нови позиции, работи на нови места, на по-добри позиции, ала бала. Ето тук има нещо за Тодор. Левски хайп срещу Ружом Берук. Хаштаг Лига Европа. What the actual fuck. Тук има нещо, че сме прекарали един цял уикенд заедно. Това беше много трудно на предишната работа на Тодор, защото той работеше супер много. Супер много овертайм. И много беше тъпо, защото те ми плащаха овертайма на 150%, както по принцип си е закона. Обаче толкова много работи, че накрая няма къде да си харчиш парите. Ма, много неща за свързани с работното ни развитие. И между другото, сега отчитам още една полза на тези бележки, които съм писала. Така можеш да разбереш, като видиш съотношението на свободно време, хобита срещу работа, колко всъщност е важна работата ни в живота ни или поне на този етап. И ако до година, т.е. тази, реша отново да събирам личета в буркана, ще си поставя за цел да търся и други малки хубави моменти в живота, които не са свързани издължително с корпоративното ми развитие. Или това на Тодор. Макар че на Тодор е много яко, когато му предложиха новата работа, съм записала, къде беше, съм записала позитивите от новата му работа. Повече свободно време, по-висока заплата, работи по-близо до мен. Важните неща от живота. Бурканът е най-обикновен и от Jumbo. Наслизвам, че може да събирате и в кофичка от кисело мляко, ако това ви кефи. Просто смятам, че е още един начин да не се поддавате на черните статистики и черните станции, които всъщност са медийните канали в България. И така, надявам се това видео да ви е заредило с позитивна енергия и с желание за новото десетилетие. Не знам какво да ви пожелая, което няма да звучи банално на фона на всички други слово излияния, които Махатма Мишо ви изля. Не, знам, искам да ви пожелая да сте здрави. Това е най-важното нещо. Ма най-важното. И до сега не ми се е падало от късмет, а искам да ми се падне, защото аз съм супер кекаво човече. Та-да, пожелавам ви много, много, много здраве. Всичко друго можем да го постигнем съвсем сами. Прекрасна нова година!